но тука нищичко не значи. Добър изпълен, но зад мене що се храчи? Защо продадохте държавата и сцената? Долу чалката и културата и схемата. Емблемата е хип-хоп срещу вас буклуци. Проблема не че сте безвкусен, нашите андързвуци. С некадърни рапъри напълниха каналите, но не каналите да тия музикалните. Продадоха си и шполищото могъщото иска слава там, а нагоре не ходят. Когато рапа БГ беше номер едно в държавата, тогава не пеехме жени за славата. Сега ми е близко, колко ще пробия тука в тази държава единствено за мене си ми пука. Приличам ти на продукт, мазен комерс. Ти ме мислиш за буклук, но за мен си тръв. Стоя так да пълвам себе си за моя си сметка. Живота тук е като в клетка, да това е жалка клетка. Живота тук в клетка, си плащаме за всичко, за всяка сметка. Не позволявам да ме тъпче нечия подметка. Достатъчно съм силен да разбия тази клетка. Не са наш човека, който ще оправи рапа БГ. Отвън не чакайте подкрепа, щото не ме. За какво да се хъпя за рапа, няма рап ценители. От много време умреха добрите изпълнители. Не съм създал на рапа, че да грея в небесата, но за това, което правя, аз съм твърд като стената. И виждам как стоят нещата, как се борят хора за заплата, да си сложат с хляб в устата. Народа е на мнение, че рапа е помия, а в чалката няма простотия или зеления. Виждам как купуват и ги дават по планета. Чета се моля, да, но нямат късмета. Аз не съм такъв къс, не пиша на богати. Тези дето искат да ме купят, сам са непознати. Ето защо го правя за мен, не си за моя кеф. По-добре изглеждаме, подредени от зад напред. Приличам ти на продукт, мазен комерс. Ти ме мислиш за буклук, но за мен си тръп. Стоя так да пълвам себе си за моя си сметка. Живота тук е като в клетка, да това е жалка клетка. Живота тук в клетка, си плащаме за всичко, за всяка сметка. Не позволявам да ме тъпче нечия подметка. Достатъчно съм силен да разбия тази клетка. Жалко, това е мъничка държава, е супер трудно да се преуспее. Ефала за този, който пее истината без да го е и без да се гордее с това, че знае как да го направи и за себе си се лее. На всеки от народа смее да се вдигне на протест, да се подложи на твоя труден тест, защото Бог ни е създал за да се борим. А вратата към успеха съвсем сами да я отворим. Обаче и ние хора сме така, че когато ни боли дълбоко в нас душата плаче. И нестабилният психически просто пада, и никой от нас не знае дали е в рая или в ада. Майната разкапания свят, живота дълго пред ти хората се моля, но и тя е глуха, дай ми шанс, може да се сменя съдбата. На 21 години любовта за мен е самотата. В нищотата да очаквам нещо ли? И казах нещо смешно ли? Загубих се по дяволите, просто ма няма. Ще бъде банално ако го кажа, но това е моята драма.